Един ром с манго, моля. Ей, кой ще наричаш мангал, бе, бабичко мръсна? Каква е тайната на красотата ви? Мъжът ми. Благодарение на него лицето ми никога не се е смяло. Затова нямам нито една бръчка. Хей, красавице, искаш ли да те почерпя нещо? Не дей, аз съм лесбийка. Какво значи това? Харесвам само жени. Еми и аз бе, значи аз съм лесбийка. Лева или евро и кой предпочитате? Лева е като стария ми мъж. Не струва много, ама си го обичаш. Дядо, стига ли ви пенсията? Стига ми, ама само да си купя вазелин, че държавата само това прави. Как се запознахте с дядото? Беше единствения хард смаш в Тиндъра и реших да му пратя снимка на шундата. Какво мислите за инфлацията в България? Инфлацията е като моя член. Ту се вдига, ту спада, а накрая ни влиза. Здравейте, Танос се казвам, в Пловдив съм. Путките тук са много яки, брат, направо ме побъркват. Ех, да имаше и някаква млада девойка малко да се позабавляваме. Че е беш, не хуя, времето минава. Майка им да еба и буклуци, искат само да ни оберат. Не се ядосвай, бабо. Ще се оправят нещата. Бабо, как вървят цените днес? Цени, да го духат всичките. Един лук е 2 лева. Ебал съм и майката на тия в парламента. Най-мощният мотор Кавазаки Минджа каза: почва да ми писва. Получихте ли нещо от държавата? Отдадоха ми купон за хляб. И една усмивка. Да си го наврат купона в задника с усмивка. Помните ли първата си любов, бабо? Помня го. Още имам белега от зъбите му. Как върви животът с дядото вкъщи? Като с прахосмукачка, само шум и нищо полезно. Преди с 5 лева живеех като цар. Сега и да сереш, данък ти искат. Да го духат всичките. Пак няма хляб. Пак няма ток. Ама маршовете по радиото ги има, нали? Да си ги ядат маршовете! По-добре с ракия да умра, отколкото с чай да живея. Загубихте, но какво е чувството да сте част от историята? То отпред тръгна по-рано да го ема. Фалстарт беше путка майна. Всичко е нагласено, всичко. Айде бе! Това не е почивка, това е робска йога. Йога? Ебаха ми майката вече. Не чувствам краката си. Как върви, нещо спечели ли? Влязох заради бананите. Баща ми майката. Жената ми каза, че не можело да изкара колата, дойдох да й помогна и като дойдох, просто шок. Не се сърдя, само искам да знам как го направи. Кой измерва тези камъни? Баба ми с кантар за сирене, бе! Аре, махай се от тук!